Гордо мога да заявя, че политическа партия ГЕРБ е първата политическа партия в страната. И с това всички ние трябва да се гордеем. Не както на парламентарните избори бяхме отново първи, а в момента играем по свирката на някой. Много се радвам на кмета на Плевен. От толкова години. Така че на всички вас, като гледам Търговище, Плевен, Монтана, Габрово, Пловдив, Смолян, Сливен, Хасково, Стара Загора, Карлово, Бургас, Казанлък, Мездра, Петрич, Бяла, Сиреч съпътващи. Знаете, в много от областите имаме Стара Загора, имаме Казанлък, нали, малко по-малък град. Имаме Враца, имаме Мездра, имаме Враца и Козлодуй, Монтана и Лом. И радостно е, че на большинството места, прямо в един благоевградски регион, Петрич, Разлог, Банско, Хаджидимово, Кресна, Симитли. С една дума, дори там, където сме загубили по една или друга причина, Търново, Елена, Еленски бут днеска има празник на Елена за това, което го няма, дали, защото ще раздадат бутовете без него. Така че Бургас, като ви гледам, Поморие, Приморско, Царево и така нататък. Така че да не пропусна някой, действително добре се справихте.